Другите екипи за втората част, която е състезателна. Драги родители, минаваме към втората част, спортна. Заедно с вас ще проведем едно състезание между два отбора. Отбора на детелините с капитан Георги и отбор на теменушките с капитан Симеон. Моля отборите да вземат местата си зад капитани. От другата страна, знаете си Така, първата игра, готови ли са децата вече? Ще помолим Леле Хриси да отбелязва след това резултатите, за да можем да отчетем след това кой е победител. Първата игра се казва да откъснем цвете за мама. Но преди да стигнем до цветето, трябва да минем през едно тунелче, да прескочим едно опаднало дърво от бурята, може би, а след това да се покатериме там нависоко, за да можем да достигнем цветето. Не забравяйте, че оценката е за бързина. Които са най-бързи, те ще спечелят тази игра. Готови ли сте, отбори?
да четеме. Играта беше за бързина. И двата отбора бяха много бързи и всички се стараеха чудесно, но съвсем мъничко отбор Теменушка беше по-бърз. Съвсем мъничко. Но днешния ден е хубав ден и няма да пишеме двойки, ще пишеме само петици и шестици. Затова отбор Теменушка получава 6 точки, отбор Детелина получава 5 точки. Я да видим хубави колонки. Изправете колонката. Така, изправи колонката. Така. Следващата игра се нарича Стрелите на Амур. Това са малките амурчета, които ще целят сърцето на любимия човек. Още малко подготовка. Тук резултатите се отчитат не само за бързина, но и за точност. И за тази цел ще поканим бащата на Жани и майката на Еми. Единия от единия, другия от другия отбор. Няма ли бащата? И тогава ти. Майката на Жани и майката на Ева да отчитат точните попадения в обръчите. Хайде, заповядайте. А на Еми? Айде де. Така, в какво се състои играта? Децата... Да изчакаме майка. Децата минават през рекичката, заобикалят камъчетата, след това лягат на мощето с изтегляне, се минават по мощето, стигат до стреличките, вземат по една стреличка, топка, целият обръч. Целта е колкото се може повече попадения и бързина. Внимание, готови ли сте отбори? Станете колона бързо. Бързо! Готови? Внимавай! Готови?
Теменушка беше първи по бързина. Да видим сега какви са крайните резултати с точността на двата отбора. 3 на 4. Така, ами този път отбор Теменушка получава 6 точки, отбор Детелина 5 точки. Една по една дрехите на майките. Така, състезанието е за бързина. Които са по-бързи, те печелят. Готови ли сте? Да! Готови? От отбор Теменушка беше първенец. Някакси искахме да ви отстъпи мен на вас, ама не се получи тая път. Но и двете семейства бяха много бързи. Изключително бързи и децата и татковците. Браво! Така, следващата игра участват семейството на Криси и семейството на Милен. Тоест майката на Криси и майката на Милен. Играта се нарича да помогна на мама да сготви. Майките да вземат. Една лъжица да пренася по един от продуктите до тенчевете на майката. Докато пренесе всичките. Отчита се бързината. Който пръв успее да пренесе продуктите, е първенец. Моля. Не, само е така. Само така. Само така. Защото вратата ще настигне. Ще настигне. Право на тях, на второ място Милен. 6 точки, 5 точки. В следващата игра ще участват родителите на тези деца, които не са участвали, т.е. майките. Без родителите на Милен, на Криси, на Брияна и на Бъни участвали,
в семейните игри. Сядай, сядай! Сядай, сядай! Сядай на стъпната сняга. Така. Ще правим лодки. Отборите Менушка, отборите Лина от тази страна, отборите Менушка от тази страна. Отборите Лина от другата. Какво се състои играта? Готов ли е вече? Останите ли? Така. Какво се състои играта? Ще ви дадем по едно такова листче и детето заедно с майката трябва да направят една лодка. Сега ще ви покажем как се прави лодка, ако някой е забравил. Така, деца, каква фигура е това? Сгъваме листа и става на каква фигура? Какво е това? Правоъгълник. След това сгъваме правоъгълника още веднъж и става пак квадрат. Така. Едното ъгълче обръщаме надолу, изглаждаме ръчето, а всички останали на обратната страна. И става една шапка, нали така? Разтваряме шапката, едното ъгълче отива до другото, правиме хубаво ръбчета и след това разтваряме лодката и вече е готова. Когато стане готова, децата я донасят тук, за да я поставиме на таблото и резултатът е за бързина. А сега ще ви раздадем листчетата и няма да започвате преди да сме дали старт.
Заповядайте в занималната на почерпа.